център по големина в България, Пловдив е модерен и благоустроен, а неговите булеварди и кически алеи му придават европейски вид. Централният площад на града и градината Цар Симеон. Общинският дом е величествена и модерна сграда. Паметникът на героя Гюро Михайлов и другарите му. Многобройни обществени и частни постройки очертават фавираните широки и чисти улици на Пловдив. Един от шесте хълма, върху които е разположен града, е хълмът на освободителите. В основата си този хълм представя една дивна картина. Красиви кътчета от градината Цар Симеон. Църквата Света Богородица и Първа девическа гимназия. Старият Пловдив. Хисар Капия, която е била страничната врата на древната римска крепост. Къщата, в която е живял големият французски писател Ламартин. Тези тесни и криви улици, полузасенчени от стари къщи, пазят и днес романтиката на стария град. Градският музей. Легендарната река Марица при залез слънце. В Северна България се намира една от най-големите работилници за производство на цигли, или както народът ги нарича, марсилски керамиди. Тук се произвеждат едни от най-доброкачествените цигли, защото глината, от която се правят, е най-добрата в цяла Врачанска област. След като глината се измеси добре, слага се в калъпи, които придават формата на бъдещата цигла. Под силно механично налягане, формата вече е получена и трябва само да се изразват ръбовете и краищата. Готовите запечени цигли най-напред се сушат на сянка, след което се изнасят и на слънце. Това трае 3 седмици. По този начин се избягва напукването. Печенето на циглите. В така наречените банкети, които съдържат до 20 000 парчета, се наклажда буен огън, който се поддържа денонощно цели 6 дни. Готова, опечена и доброкачествена бърска цигла. Цигларницата произвежда дневно до 4000 цигли. Лозарството в България държи едно от първите места. За лозарство се използва непригодната за другите растения почва, но затова пък там се ражда най-хубаво грозде. През първите дни на лятото започва усилена работа из лозята, преди всичко гърленето. Най-напред почвата между главините се разрохва с рало и тесачка, чрез което се унищожават бурените. С мотиката се довършва копането около самата главина, след което се извършва връзването на лозовите пръчки.
Държавата осигури на българския лозар достатъчни количества син камък, който чрез пръскане по листата на лозата я предпазва от перноспората. Гроздето е най-ценният и благословен плод на българската земя. То е не само храна, но и лек за млади и стари. Средна гора дава изобилен дървен материал, който се използва в най-различни производства. Особено е разпространено в Средногорието производството на дъбови бъчви и каци. За да се получи дъгата на бъчвата, тя трябва да мине през няколко машини, които й придават желаната форма. Готовите дъски се варят 2 часа, за да се пригодят за по-нататъчна обработка. На този уред варената дъска добива форма на дъга. Сглобяването на бъчвите става с помощта на телено въже. Сложи капака на бъчвата, тя е вече готова, за да се напълни с мармелад, пулп или друг някой продукт от изобилните плодове на българската земя. Тук се намира първата и най-голяма опитна свиневъдна станция в България. Тук се отглеждат породисти свине, които чрез кръстосване с чужда и наша порода дават приплоди, удобни за нашите стопански условия. Модерна свинарница растат множество бъдещи нерези, които ще се разпратят из селата като разплодници за подение на местната раса. Храненето на прасентава в определено време. Редовното хранене се отразява благотворно върху здравето и развитието на бъдещия нерез. Най-малките възпитаници на свиневъдната станция, млечните прасенца, също така се пускат да бозаят от майките в определени часове на деня. Готовността за борба до край с хитлеристските людоеди е всеобща. Българските храбри войски се отправят по всички пътища към фронта. Ентусиазъм обхваща целия български народ. Пътят на войниците към фронта е обсипан с цветя. Селени от селата, край които минават колоните на заминаващите войски, се стичат, за да ги даруват с каквото могат. Малки, скъпи подаръци, дадени от сърце. Българският войник е вдъхновен от любовта към народа и омраза към фашистския враг. Гора от юмруците издига, за да поздрави заминаващите български витязи. Българският народ не ще свали стиснатата в юмрук десница, докато врагът не бъде окончателно сразен. Всичко за фронта!